вот на недоверие срещу служебното правителство внася опозицията в парламента. Мотивът не вярват, че то ще проведе честни избори след предложенията за смяна на министри. Да чуем реакциите от вчера и започваме разговор тук в студиото. Абсолютно съвпадение в мотивите, които е описал, е много ясно. Правим подуене. Симпатизантите, членовете на ГЕРБ и хората, които бяха дошли, бяха бесни от назначението на служебното правителство. И уж правителството, което услужливо другите, казват, че е на ГЕРБ. Майката на кмета от ПП е министър в правителството на Главчев. Да имаш министър-председател, който чува от един политически лидер коментара и в следващата минута буквално реагира. И след това политическия лидер, в случая Бойко Борисов, да каже това беше една случайност. Аз мисля, че даже е леко хумористично. Вместо да търсим майките и бащите и прадядовците или не знам още кой, да си вземем отговорността, че това правителство е на ГЕРБ в момента. Не може България да седи без външен министър. Президентът трябва веднага да подпише указа, щом е пресенил премиера, Даниил Митов трябва да бъде. И Христо Иванов, и Кирил Петков, и Делян Пеевски. Защото и на него най-му е лесно. Сега вика, аз нямам министри, не се занимавам, ще бъда опозиция. Всичко, което сме гласували, сме направили заедно, затова колегите да не се отричат, защото утре да не вземат пак да седат по някои скутове. Ако дори господин Главчев, въпреки че е бил в ГЕРБ, си вършеше нормално работата, Конституцията нищо не го накара той да съгласува реално според мен с Борисов и Пеевски този кабинет. Днес призовахме президента Радев да смени премиера Главчев. От тук нататък не можем да имаме никаква сигурност как ще работи служебния кабинет. Очевидно е на каишка и ще изпълнява това, което каже Борисов. Смятаме, че към момента решението на Възраждане и БСП не е обосновано юридически. Само, че ППДБ не се подписаха. Отказаха ни. Което за пореден път показва какви долнопробни лицемери са тези създания. Вота на доверие, аз с удоволствие би го подкрепил. Но проблема е, че не е конституционно обоснован. И така, влизаме в темата. Заедно с бившият конституционен съдия и преподавател по конституционно право, професор Пламен Киров. Професоре, здравейте отново в нашия ефир. Радвам се да ви видя. Здравейте, добро утро. Усмихвам се и не мога някак се си скрия усмивката, защото стигаме до нов епизод чудене и маяне. Какво е това чудо? Вот на недоверие към служебен кабинет. Има ли го някъде това разписано? Има ли го някъде допуснато изобщо в тълкуването на конституцията? Разкажете ни. Ами вижте сега, то така звучи невероятно, но в крайна сметка такова е естеството на всички чудеса. България е чудесна държава и в нея непрекъсно се случват чудеса, така че може се случи и такова чудо. Сега, има хипотеза, при която би могло да се стигне до гласуване вот на недоверие в този парламент. При едно преструктуриране на политическото пространство и постигане на съгласие между ППДБ заедно с опозиционните партии в парламента, може да се стигне до гласуване на вот на недоверие на служебно правителство. Доколко легитимен обаче ще бъде този акт? Изобщо тази тема стои ли на масата? Вижте, това няма никакво значение колко ще бъде легитимен. Ще има решение на Народното събрание, пък по-нататък тези, които не са доволни, да жалят в Конституционния съд. Конституционния съд към края на годината може и да се произнесе. Тоест, каквото и да си говорим сега с вас, кое е безпрецедентно, кое е едно от чудесата в България като действие от страна на политиците поредно такова, няма никакво значение, защото на практика, ако депутатите са решили, то е внесено вече като предложение вот на недоверие, ако се гласува, взима се това решение от парламента, оттам нататък ще чакаме Конституционния съд някой ден да каже дали е противоконституционно това действие на българския парламент или не. Разбира се, така е. То ние чакаме Конституционния съд да се произнесе по конституционните поправки, да. Дали те са конституционосъобразни, да чувате Конституционния съд да се е забързал. Не. Вижте, има едно решение през далечната 1992 година, то е актуално към момента, решение номер 20, което казва, че не може да се стига до гласуване вот на недоверие на служебно правителство, иначе всички други средства за парламентарен контрол, когато съжителстват служебно правителство и парламент, са допустими, възможни. Но в крайна сметка, ето, казва се, вижте колко години са минали от тогава, колко конституционни промени, включително и последните промени на Конституцията, пък Конституционен съд може да си е променил практиката. Сега, ние се намираме в период на предизборна кампания.
Политическото съревнование е започнало и затова политическата целесъобразност в действията на политическите играчи надделява. Всъщност, остава само политическата целесъобразност. Никой не се замисля за законосъобразност, за конституционосъобразност на едни или други действия. И това е разбираемо. В крайна сметка, така е у нас. Ние сме колония Агрипина. Сега, само искам да науча конкретно, за да обобщим тази част на разговора ни. Според вас, като юрист, като бивш конституционен съдия, като преподавател по конституционно право, като човек, от когото черпим експертиза, когато четем конституцията на нашите зрители, има ли юридическа обосновка за такъв вот на недоверие на служебен кабинет? Защото казахте, има хипотеза, в която това може да се случи, но сякаш по-скоро от думите ви разбирам, че звучи... меко казано, не е релевантно на служебен кабинет да се иска вот на недоверие. Казах, може да се промени ситуацията и Конституционният съд може да приеме, че това е възможно. Но все пак трябва да се произнесе Конституционният съд. Докато той не се произнесе по такъв казус, нали, ние сме в сферата на спекулациите. Лично според мен, моето мнение е, че не може да се иска вот на недоверие. Не може да се иска вот на недоверие на служебно правителство. Такава е конституционната логика. Но моето мнение не означава нищо. В крайна сметка виждате, че в много случаи специалистите по конституционно право се обединяват около една теза, поддържате с аргументи, но в крайна сметка се случва съвсем друго нещо в нашата така политическа реалност. Добре, професоре, чуват се призиви Радев да смени служебния премиер Димитър Главчев. Сега, това може ли да го направи президента Радев, когато си поиска и с едно такова решение? Излиза и казва на хората, не съм доволен от неговата работа, искам да сменя служебния премиер. Как става тази работа, изобщо възможна ли при тази конституция? Много лесно става. Президентът издава един указ, който освобождава Радев като служебен министър-председател. С това служебното правителство отива в политическото ни питие и се отива към формиране на ново служебно правителство. Няма никакъв проблем. Този, който назначава, той може и да прекрати мандата. Тоест, във всеки един момент Румен Радев като държавен глава може да издаде такъв указ за освобождаването на Димитър Главчев. Оттам освобождава и целият служебен кабинет с освобождаването на Главчев и отиваме към нов служебен кабинет. На практика е възможно процедура. Така. Само че, вижте, има една разлика в двете действия. Лесно може да го освободи, но трудно след това ще назначи служебно правителство. Нали? Видяхте какъв маскарад беше при избирането, т.е. по насочването в менюто, кой да стане служебен министър-председател. Оказва се, че никой не иска, всеки се тръжка, в един несъвместимост, трети отива в Страсбург и така нататък. Видяхте каква драма беше. Нали? Защото то да го освободите, Радев, е лесно, ама кой ще поеме ангажимента да стане служебен министър-председател в тая разкалена обстановка. Изкушавам се да ви попитам, според вас от това, което чухте вчера като политическо говорене и исканията за вота на недоверие и всъщност Радев да освободи, да смени Главчев, дават ли си сметка за това народните представители, че сменяйки Главчев, той няма как да смени само Главчев, а ще смени и подмени целия служебен кабинет. Той ще трябва да избере нов служебен кабинет. Ами, вижте, аз не знам те дали си дават сметка, но те трябва да си дадат сметка, че дори и да бъде освободен Главчев, докато не бъде избран нов служебен министър-председател и нов, да бъде назначен нов служебен кабинет, този ще продължава да функционира. Държавата не може да остане без правителство. Било то и служебно, и то ще бъде един вид като правителство, служебно правителство в оставка. Главчев няма да си отиде в Сметната палата и да освободи креслото на служебен министър-председател, ако президентът издаде указ. Защото трябва да се назначи ново служебно правителство и то да поеме функциите. Това, както се вижда, няма да стане много лесно. Така че има си конституционни процедури, те си имат своя логика и представите на нашите народни представители за конституцията са много семпли в сравнение с нейното съдържание също.
неприятна оценка да го чуем, тъй като казват депутатите, че сред тях има и юристи в 49-я парламент, но може би трябва да се допитват и до конституционалистите, когато се касае за подобни теми. Сега ще си позволя една оценка. Аз по принцип избягвам да давам оценки. Наблюдавал съм политическия живот на страната и парламентарния живот в последните 34 години. Всички юристи, които попадат в парламента, след 6-я месец престават да бъдат юристи и стават политици. Добре. Сега да ви попитам на финала сме на нашия разговор. Къде отиваме, ако президентът пък реши да не подпише указа за назначаването на новите министри външния и на земеделието? Няма да преразказвам отново така всички политически мнения по въпроса как Борисов ли е направил тази рокада. Той казва, че било случайно, ама няколко часа пък по-късно Главчев наистина сменя външния министър след критиката на Борисов и недоволството му. След това излезе желанието за рокада на земеделския министър и така нататък и така нататък. Да излезем от политически анализ и да влезем в конституцията, конституционността на тази ситуация. Какво става, ако президентът откаже да подпише указ? Утре ще говорят с Главчев. Вижте, ще се получи една криза, безспорно, но мисля, че Радев е така единствения субект в цялата тази процедура, който действа разумно и като че ли така... Не действа под въздействие на емоциите си. Струва ми се, че той ще извърши исканите промени, но няма да се съгласи с кандидатурата на Митов за външен министър. Тоест ще предложи на Радев, когато пият кафе в петък, да предложи някое друго лице, не точно Даниел Митов, за поста външен министър на страната. Ще проследим, така че нещата ще утихнат, но нали, Радев ще се противопостави на кандидатурата, която беше представена. Благодаря ви, професоре, за отделеното време, макар и от разстояние, за това, че бяхте в ефира на Твоя ден. Надявам се да сме разяснили на нашите зрители цялата тази, меко казано, любопитна и интересна ситуация. Ситуация, в която и ние, журналистите, се чудим, а сега от тук на къде. Очевидно има на къде. Да видим дали ще се стигне, разбира се, до Конституционния съд, който пък да се наложи да се произнася по отношение на вота на недоверие, ако той бъде наистина гласуван в пленарната зала. Професор Пламен Киров, бивш конституционен съдия, преподавател по конституционно право в ефира на